Сорокин завърши срещата срещу Арда заради червеният картон на Ивайло Найденов. Именно той е наказан в днешния двобой. Симеон Славчев пък е контузен и също не е на разположение за сините в тяхно отсъствие. За Паулиньо ударът му минава в страни от вратата. Не се получи изстрела на Паулиньо. Страхотна индивидуална работа от офанзивния футболист на домакините. Излезе на стрелкова позиция, но завършващия удар се нуждаеше от повече сила и повече прецизност. Не се получи финалната част от изпълнението на Паулиньо. Георгиев. Ивайло Марков. Михайлов. Той хубаво свива топката. Подаване шанс за Левски. Но топката рикошира в футболист на гостите. Още веднъж чудесната атака на домакините. Ху или Руков сви топката от много близо. Здравко Димитров не успя да преодолее Хулио Родригес. Падна на пътя на изстрела централния бранител на Царско село. Много силен беше удара на Здравко Димитров. Чудесно беше центрирането към Божидар Васев. А той се възползвал по прекрасен начин. И Царско село отправя много сериозно предизвикателство към Левски в самия край на полувремето. Не се разбраха Тома Даске и Матео Стаматов. Божидар Васев от непосредствена близост. Васев не остави никакъв шанс и на Николай Михайлов. 1-0 в полза на Царско село. В този момент прозвучава последния съдийски сигнал на Георги Давидов за първото полувреме. След 45 минути игра Царско село има аванс от 1-0 на стадион Георги Аспарухов. Попадение на Божидар Васев. Ето и реакцията на Георги Тодоров. Няма как да е доволен от това, което се случва, защото Царско село успя да стигне до аванс в края на първото полувреме. Тата на Джони Пласит. Ето го центрирането на Здравко Димитров. Удар, града, шанс за Левски. Още една града. Живко Танасов удари втората, но финистрира топката отново. Е над вратата. Късмет за Царско село и Джони Пласит. Левски можеше да изравни в 88-та минута. Още веднъж Живко Танасов от непосредствена близост не се умя да прати топката в вратата. Преди това топката се отби от страничната града след удар на Даске. Трудна беше позицията за Живко Атанасов. Спирингс. Мартин Петков. Добро подаване на Мартин Петков. Възможно за центриране на Сиро. Топката минава в страни от вратата. Това беше последния шанс за домакините. Левски не съумя да се възползва от него. Още веднъж много добре бе насочена топката към Насиро. Но той не можа да я прати във вратата на Джони Пласит. Царско село съвсем скоро ще узакони победата си срещу Левски. Първи успех за Царско село срещу сините в исторически план. Последен съдийски сигнал. Царско село нанася поражение с 1-0 при визитата си на стадион Георги Аспарухов. Реакцията на Живко Миланов е красноречива. Левски за пръв път в историята си
е с само една точка след три кръга в българския футболен елит. Сините се провалиха в още един опит у дома да стигнат до победата. Това ни е състоянието. И ако и трябва да бъдем коректни, да видим какво разполагаме. И тогава да имаме някакви претенции. Вместо да е по-добре, то става по-зле. Така е. Но пак казвам, това ни е състоянието и трябва да бъдем, и преди сме говорили, че трябва да бъдем търпеливи. И особено трябва да още хора в защита, трябва хора в средата на терена, за да има креативност, да може да се влияе на мачите.